Демонстрационно шоу с радиоуправляеми корабни и авиомодели се проведе днес в Добрич. Инициативата е на клуба за авио и корабомоделизъм при Младежки център Захари Стоянов. В демонстрацията участваха 20 корабчета, един хеликоптер и два дрона. Драгомир Драганов, ръководител на клуба, представи и професионални модели. Водим кръжок към Общинския младежки център. Имаме деца, които заработват радиопрограми. Изцяло всичко се осигурява от нас, обучение, материали. Капацитет като материална база имаме, да, но като хора не. Тъй като всеки кръжока се водят хора, които са работят съвсем друго нещо и не получаваме заплата за това нещо. Преди много години аз като се занимавах като дете, цяла година изработвахме моделите и накрая евентуално ще ги пуснем, а сега започва малко от запад. Те имат симулатор. Симулатор, това е симулация на истински модели на компютър. Като игра. Това е доста скъпо занимание, заяви той. Това са професионални модели. Лосъкът е лева, другия струва 4. Една лодка така струва около 1500 лева. Първо е тази, мисля, че е 1500 лева, както се взима в момента. И по-скъпи, значи има на 2500 евро. Това говорим само за модела. От допълнителното оборудване, като зарядни устройства, батерии и апаратури, това не е цена. Галин Алджабари посещава клуба само от месец. Той вече е направил едно корабче. Харесва ли? Да. Колко корабчета си направил? Сега едно. Трудно ли е? Не много. Зрелищното събитие се състоя на малкото островче в езерото в близост до ресторант Лебед. Множество добричлии и техните деца наблюдаваха шоуто.